Come on, your question. What the heck? Оп! От 10 часа вано. Да. Отидеме до Мармарис с една преглавица. Де се тръгва? Това с остров Родос отпадна. Много сложно и без екскурзовод и това там големо. Че го атакуваме по някакъв друг начин. Чеки. Ева, чекай, бе ти. Браво. Я се снимам. Окей, thank you. Благодаря ли? Опс, ти окей? Окей. Не мога да не помогна ми на това. Тежко ли е? Значи се откриват вече нови хоризонти към Шмелер и Мармарис.
угасна. А сме нигде. Маршал Дио. Баква ким баба Будда. Будда би баква ким. А тут так ио? Ха, и рак ми ио. Бош керен ио. Бош керен ио. Бош керен ио. Değil mi? Boş mu? Marş alıyor ama mazot yok bence. Yok mu hala? Sorry. It's technical problem. First? Yes, okay, that's 2 minutes, wait. I'm ringing the phone. Okay. Ah, we'll do it twice. Basic, but not really close. Huh? Can you put your cigarette out, please? Oldu mu? Gelmedi mi? Ben yanımı getir. Ya dün baktım ben mazotta. Yeni kamu. Мартата се слуша. А сме нигде. Ne yapayım? Kim arayayım? He? Kim arayayım? Demir atıyorum. Dur abi ben geldim çıka. Задави ли се нещо, гориво ли се свърши там, не знам що стана, ама идат... Но това се ме идат да ми... Место. Местото друга от... Başa doğru. Başa mı gitti? Başa doğru. Kafayı çevirdim ben. Böyle mi gitti?
Be careful, then, please. Okay. Okay. You are a good boss. Yes, that. Пристигна. Вие мислите, е се майтап. Какъв керък съм аз бе? Аз още като видях, знаех, че това нищо не го бил. I'm sorry, everybody. Ние не се сърдим. Старата школа, че напусна кораво последен. Капитана. Bad both. Bad. Къде че ми се случи тук пъжа, вец? Това е оправно и копи, фуля и тубите с нафта, влач. Леле, чичо. Хайде! Това е един отделен клип, че ставаме тук. Премреждия. Но е далеко от това, ние сме на половина. Забавили се на нас, че това е. Горивото на мен си да
Evo Marmaris. Значи по сушата от Ворунж до Мармарис е някъде 20 на километра. Тука не знам колко е, ама това е един час и нещо. Сигурно над 30 минути чекахме тая лодката да дойде. Нали там видехте, що стана, свърши се нафтата, за да видя, не знам що стана, ама не може да тръгне. Кюф, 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 кюф и толкова. Иначе тия преглабиците, къде са по-смотаните лодки, са ги водят някакви таксите и само те изпълняват тия курсове. Тия убавите лодки са си некъде за на друго место, навътре. Иначе струва по едната посока 30 лева на човек, 600 лири. И така, ама готино такова.
Yes, Marmaris. Every hour you will turn back from here again. Last boat 7 o'clock. Last boat 7. Grand Bazaar, Marina, Vodka, all this way. This way. Follow this way. Това, че е всичко за тая част, приятели, за пътешествието с лодка. Очаквайте последната част от турския сериал, да видите как старата школа се изкачи на връх Паламут Тепеси.